Здравейте, хардкрафтери! Гледайте какво уникално меле! Забележете просто какво уникално меле! Къде бягат? Гледайте! Кой ли ще почине? Никой. Значи, хардкрафтери, преди малко беше доста по-епично, но имаше ботове, които ме бутаха и съответно аз деятнах и нямах избор. Гледайте колко е красиво направо. Всички се млатят. 2v1. И човека бяга в сейфа. И излиза и пак го бие. И това се повтаря до безкрайност. Както виждате, Васко садна, защото му дойдеха двама. Сплати фаст. Айде. Още един. Де факто в сейфа вече са трима. О, какво меле става и там при ботчетата. Еми, това беше като цяло мелето. Ще спамя. Ох, ме стресна. Професионалистите са тук. Ето това е Лоуфи, острота 5 на чупливост 3. Стилс, махай се. Някой ме бие. Гледайте. Някой ме остави на половин сърце. Де факто, тук може би пак става меле. Дано. И дано да не ме бутнат. Не, забравих, че ще гледам от тук. И дано да не умра, какъв хубав лук. Малко подигравателно, не можеш да го взема. И сега, както гледате, не става най-голямото меле. Но все пак гледаме. След малко може би ще свърши времето. Той се сети да мине да вземе лъка. И аз съответно ще скача пак горе, за да имам по-добра гледка. Ето, тук ще стане още едно меле, може би, не се знае. Гати скучното нещо. Айде бе хора, бийте се, искам фърчат сетове пошенки навсякъде, меле. Да падат глави, се плокат сето. Бързо. О! То се бот. Но да стане хубаво меле след малко, да се надяваме. И всички се прибраха в сейфа. Дано да успеят. Не ме бутай, бе.
Нищо особено няма. Алкохол плюс донсет. Да се надяваме, че някой ще дойде в оставащите 5-6 минути. Headshot. Кой ли идва? Никой. Кой ли ме цепна? Някой. О, не по мен, не по мен. Не, И както забелязвате, Fastman X е просто тъп и страшно заблуден. И нищо особено не става, никой не идва, така че мисля да спирам. Налето беше преди малко. Стилс, нещо ми чаташе по скайпа, че ще дойде, ама така като гледам, нищо особено. Значи на сейфа, ако имаш един диамантен, ще да е добре. Никой друг. На сейфа няма никой. И си седят така и чакам от някъде да пукне диамантен сет. И кой е това? О, Стилс. Кой ли ще бие? Бързака, не бие. Уху, айде ми. Чиз. Дали са... Дали има нещо? Дай ми нещо. Така, дай, колко може. Браво, ти ме напълни целият бук горе. Точно така, събирам си стрелички. И гледайте какво става. Уху, какъв сет. Може ли сета? Стилс, дай, точно така. Уху. Гледай какво става тук. Само някой да ми... наскочи. Някой ме бие! Бият ме! Аз съм лагнал. Спирам клипчето.